приятели, аз съм Кръстър и това е вторият ми клип. Днес ще ви представим великолепната Ада и ще ви покажем как някои неща се правят. Надявам се този път да имам повече лайкове, но все едно. Сега ще ви представя как покажам градинката си, ето както обещах. Обещаното си е обещано. После ще ви представя моята работа. Сега ще представим великолепната Ада. Да няма този път стигнете. Да няма. Малко сян камък ще съберем сега. Добре, това е... Добре, има пигмени, аз няма да ги бия. Така, ето. Вече имам 2 меча. Предишния, ето го. Мислех, че го загубих и се направих нов. Така. Сега първо нека да подредим. Имаме много айтеми. Така. Днес ще споделим айтемите и други неща ще правим. Така. За тези, които не знаят как се прави чест, врата или крафтинг тейбъл и печка, моля да слушат внимателно, за да знаят. Ако моят клип си хареса във Facebook, ако събера поне лайкове, поне един лайк, то или няколко ще е достатъчно за мен. Така ще ми трябва много дърво. Нямаме толкова. Добре, отидем да съберем на Форест. Миналият път забравих да ви представя Ларк Форест. После ще отидем сада. Защото... ние ходихме. Леле, мале. Ето да правим. Дайте, времето минава. Така. Сега ще направим демонстрация за всички айтеми как се правят. Почти не всички, малко дървени айтеми, както ви казах сега. Така. Това е страхотно, защото някой, ако не знае и ми е приятел във Facebook, и го имам от приятели, той вероятно не знае как се играе Майнкрафт. И вероятно можете да гледа този клип, да се научи. Така де. Тъй като този клип ми е втория и компютъра ми е оправен, защото програмата uTorrent, знаете къде се свалят игри и други неща. Аз я направих без да искам като вирус. И компютъра ми е оправен, сега съм на BitComet. И това малко се позабави другия клип. Но да ви кажа, че много съжалявам за предишния клип, който не можах да направя. Така, сега поне правя втория клип. Поне да видим как ще го кръста. Как ще си е. Така. Така. Добре. Така. Опа, добре. Да, страхотна работа. Така се прави печка. Взимате, но сега няма да си харча това, затова няма да взимам. Така се прави чест. Аз сега няма да го взимам, за да не си харча дървото. Така се прави врата. Така се прави ограда. Така се прави работна маса. Добре, сега ви показах всичките неща. Не всички, но поне
Ако ви трябва нещо, гледайте този клип. И така. То сега ще ви представя моята работа, която на барбекюто. Както ви казах, моя ларт на ламинешот. Сега малко като готвач, така. Да, после ще ви представя и ларпа ми по друг начин. Да. Така. Щом никой не иска, ще излезна в почивка. Добре. Това е поне достатъчно малко почивка да се дръпне ръцете. Добре, това е добре. Така, отворено. Така. Аз пък отворям. Добре. Готово вече. Та сега малко ще заснема как ви представям ларпа ми по друг начин. Този път ще се доближа по-така близо до табелките, за да се видят. Това е така. Така. Пише добре дошли на ларт на ламинешот. Тук пише приятно прекарване. Тук за барбекюто. 1 лев барбекю, пица пеперони, дюнер Олимпия, бисквити дъга. Тега се ги измислих. Да, портал отворен, всяка събота. Ето и тук го има. Ето. Така, ето добре дошли на барбекю Буби. Има си работно време, има си и почивка. И така нататък, дами и господа. Така. Тук имам и нови неща. Подновя се какво. Това, че научих тази техника. Така, тук се поднови варелчето. Ако съм ви разказал за него, добре, сигурно запомните. Но ако не съм ви разказал, той беше варела за бокуци. Както знаете. Така, днес ще ви представя и други неща. В третия клип сигурно вече сигурно в четвъртия клип в третия клип в четвъртия клип ще направим и неща. Много други неща. Това беше от мене. Пожелавам ви приятни и страхотни дни. Така, това беше от мене. Завършва този клип. Довиждане, хардкрафтери!